Твоя ден продължава. Стъпваме на политическия терен с Ружа Райчева и Даниел Стефанов, който е на пряката ни линия. Здравейте на двама ви. Здравейте. Здравейте. Чудесна ни е връзката с вас, господин Стефанов. Давам първо думата, разбира се, на дамата, освен че дама е в студиото гост. Какво виждаме в момента на политическия терен? И ако искате преди да захванем темата за ротацията, всъщност да очакваме ли някаква реакция, отзвук от смъртта на Алексей Навални в Русия, спрямо действията, позиции видяхме вече, но по-скоро действия в посока на отбранителна политика, на санкции, които България да подкрепя от страна на Европа, на западния свят спрямо Русия. Някакъв отзвук. Отзвук със сигурност има, но ние го чуваме последните 2-3 дни. То е едно групово тъгуване, което е разбираемо, но това, което искам да кажа, е, че се използва от някакви хора смелостта на този човек, които самите не са толкова смели. Отзвука, който ще има на политическо ниво, не мисля, че ще бъде по-различно от това, което беше в последните години спрямо Русия. То по-лошо няма как да стане нашето отношение към тях на държавно ниво. Ще продължат всичките тези неща. Въпросът е, че по-скоро има нагнетяване на общественото за пореден път напрежение и разделение. Забравя се, че в Русия все още има опозиция, просто тя е абсолютно смачкана и ако ще се говори за някакъв вид конспирация, защото много чувам конспирации последните дни, иска се да се закове смъртта на Навални за някого. Можем да кажем единствено, че Западът е помогнал в тази смърт, като е задушил руските хора, но до там. Тази смърт е вътрешно дело. Това е човек оставен да се мъчи. 27 пъти е бил в карцера, откакто е там в тази наказателна колония. Изобщо зверско отношение срещу опозицията не е недопустимо. Но на българско ниво нашия Навални, ако има такъв, това е Кирил Петков и той се е договорил с Путин. Имам предвид, ако трябва да направим препратка с това, което е при нас, ние нямаме Навални. Това искам да кажа. Нашите Навални, които са опозиция. Ви така. Аз разбрах, ние нямаме Навални. Да. Именно липсва Навални и хората, които се представят за Навални, правят договорки с тези, срещу които се борят. Това е на българско ниво. Господин Стефанов. Ами, аз първо искам да кажа, че за щастие ние нямаме нужда от българския Навални. Трябва да си даваме сметка, особено в този момент. Според мен първото нещо, което всеки един българин трябва да си даде сметка, е за разликата между това да живееш в една авторитарна държава като Русия и да живееш в България с всичките и проблеми. Пак казвам, слава Богу, ние нямаме нужда от Навални, защото в България има легитимно управление, легитимна опозиция, както и честни избори. Така че да не спекулираме с това. Извинявайте, ама не мога да се сдържа, защото съм сигурна, че в момента, като ни гледат хората, със сигурност ще подскочат на честните избори. Знаете каква полемика и какви дискусии се водят по отношение на честността на изборите? И доколко е легитимен парламент с 8% доверие? Това също е въпрос. Няма нито един доклад от международна организация, която е наблюдавала изборите в България, който да казва обратното. Това, че има спекулации, това, че има грешки или нещо. Или дори, бих казал, дребни фалшификации, опити за фалшификации, не означава, че изборите в България не са честни. Може да отворите всички доклади на ОССЕ в последните 20 години и ще видите това. Това, че изборният процес има нужда от подобряване, не означава, че той може да бъде сравняван по какъвто и да е било начин с изборите, които Русия провежда. И дано никога да не стигаме до там, да се сравняваме с изборите в Русия. Ама, понеже ги сравнихме, затова правя това уточнение. Що се отнася до другия ефект от смъртта на Навални, това е общо взето всички ефекти, които господин Путин постигна в последните няколко години. Вкара държави, които бяха исторически в неутралитет, ги вкара в НАТО. В момента мисля, че разклати позициите на републиканците в щатите, които бяха свързали въпроса с военната помощ за Украина с други вътрешно политически въпроси. Тяхната позиция е силно отслабена и предполагам, че в рамките на дни този въпрос ще бъде решен и там. Мисля, че абсолютно затвърди въпрос с военната помощ за Украина в Европа, който също беше доста разклатен в последните месеци. И накрая просто искам да се обърна към всички тези хора в България, понеже знам, че има много такива, които смятат, че руската гледна точка просто е алтернативна гледна точка и тя е една приятна алтернатива на
на официалното говорене от европейски институции, правителства. Руската гледна точка не е алтернатива. Тя не е просто друго мнение, което е по-интересно. Това е една система, която убива. И мисля, че тази смърт трябва да, ако можем нещо да спечелим от нея, това да изясним това нещо в българското общество, че руската гледна точка не е алтернативна. Тя просто е гледна точка на една система, която не допуска всъщност да има различна гледна точка. Благодаря ви, господин Стефанов. Останете на линията ни. Връщам тук думата към Ружа Райчева. Много ключови неща каза господин Стефанов от гледна точка на изборите. Да, подскочих, защото винаги и тук в България, като има избори, отразяваме какви ли не репортажи, говори се за машинации покрай вота и така нататък, но е факт. Не можем да се сравняваме наистина с изборите, които се провеждат в Русия, и слава Богу. Навални също, сякаш, да ви кажа, нямаме нужда от това. Нямаме арести, защото някой има свободно мислене и мнение по различни въпроси. Слава Богу, да. Къде са ни проблемите? И тук вече в контекста на актуалната политическа реалност да погледнем към ротацията. Външното министерство е в фокуса на ротиращите се две страни. Абсолютно е във фокуса и излезе някаква страшна жажда за власт там. Отгоре на някакви неясни претенции на един бивш образователен министър. Да, сегашен премиер. Този скетч Найоми каза, не знам дали го видяхте, че когато си бил премиер, може да си външен министър, трябваше да бъде изключително забавен, явно замислен ход пиарски, но излезе много калпаво и неловко и излезе като наистина това е техния аргумент да се чува гласа на ПП през външното министерство е абсурдно. Колкото до ротацията, това изключително досадно натягане на напрежението, което е изкуствено, именно заради... Фасадно ли е, да, изкуствено ли? Беше фасадно, имам чувството, доскоро. Сега тя ротацията ще се случи. Вижда се, те дават ясни индикации, но раздразнението на Бойко Борисов расте. Той си позволи да говори за рушвети в Министерството на спорта, което е скандал, който се въртя преди... Имаше задържание? Имаше, да, но той тогава не го акцентира. Той си мълчеше. Сега говори за това, за някакви рушвети в Министерството на електронното управление. Изобщо той през цялото време им казва, спомнете си, че ние правиме за вас уговорки и сега ще трябва да търпите. Имаме споразумение. Това споразумение, то не е разписано. Те през цялото време се позовават на него. Изкачат различни клаузи, които ние не сме чували. Изобщо това, което се случва според мен, най-общо казано е ГЕРБ и ДПС, тайният партньор ДПС, очевиден вече. За повечето хора чакат, заедно с Демократична България от другата страна, ПП да се разпаднат. И това се случва. Особено с опразването на парламента от техните силни лица. Следващото такова лице, което ще напусне, Никола Минчев, който ще стане евродепутат. Нали го обявиха като водач на листата. Това ще е много голяма загуба, защото те се оголват жестоко в парламента. Техен говорител е Настимир Ананиев, хора от Демократична България. Кирил Петков не е особено добър говорител. Това го знаем масово. И в момента продължаваме промяната. Искат неща, които не могат да осъществят, нямат капацитета да удържат. Господин Стефанов, вашите финални думи по отношение на ротацията, външно министерство и ако искате, нали, допълнете или репликирайте Ружа. Вижте сега, това е, наистина, темата изглежда дребнава, но както и преди е става въпрос за вашето студио, тези коалиции винаги водят до електорални загуби и в повече случаи това е на по-малкия партньор. Така че беше очаквано да има някакви, да има някакви опити за по-малкия партньор да изиска нещо, което да, как да кажа, да изглежда като спечелена точка в тези преговори за ротацията. Моята прогноза е, че няма да има такава промяна и че ще продължи това мнозинство да има това правителство, дали ще е с това завъртане в горните етажи или не. Моята прогноза е, че в по-голямата си част министрите ще запазят постовете си. Благодаря ви много за този разговор, Даниел Стефанов, на пряката ни линия. Следващия път го очакваме тук в студиото. Финални думи и от вас. Прогнозата, ротацията ще се случи. Оттам насетне обаче идват евроизбори. След тях някакви трусове допълнителни биха ли могли да се проявят до такава степен да бъдат силни, че да
разглобят с глобката? По-скоро не. Реално тези европейски избори са голям шанс за възраждане, които обаче в момента ми се виждат в малко уязвима позиция заради този автоудар, който се самонанесе вътре в парламентарната група. Българите нямат голям интерес към европейските избори. Имам чувство, че има по-голям интерес към президентските избори в САЩ от българите. Защото сякаш те очакват, че единия или другия президент ще реши света, ще реши ситуацията и в България. Много благодаря за този анализ. Тепърво ще видим как ще се развият разговорите с чинските вече. Може би ще ни се представи някаква готова оценка на министерствата. Да видим кой министър ще бъде сменен, кой ще запази поста си. Всичко това, разбира се, предстои.